Здравейте хора, аз съм Зортало 7 и това е моят survival епизод 8. 8 да. Станаха няколко бъгчета. Да. Тук това, което аз започнах да чистя, стана белен. Така, крите. Така, вече там се стана. Тук се има. И ето тук стана и ето на там. Да. 3 бъга стана. Моята земя. Но не съм знае, защото там няма 20 чисти, защото не е моята територия. А то как се прави? Да готвим да се прави. Така. Това са нещата, които ще сложим. Това е обязателните инвестиции, които се направи. Е супер. Така, нека да ви покажа. Пременила си меча. Powerful Chainsaw. Chainsaw значи трион, който не знае. Така, спалваме да сложи пламя. Тук направих нещо, което бъде ракети. Не е лошо. Така, тук запълних, а тук ми е целият камък, в смисъл всякакъв камък. Така. И честейци чаках. Това е скоро. Няма нищо. Така. Тази дерева, която се виждам, мисля да е тук. Ето така. Малко ферма. Сега. Какво имам вече? Имам дейзът, което значи мога да си правя полза. Имам и пълове, естествено. Какво да нямам пълове? Не ми е тук плейсъра. Плейсъра ми е тук. Сега правя Brain Standa. Blaze. Blaze. Правилно бен. Така. 3 Brain Standa. Които ще сложим там. Там е моята работна база. Ще направя някъде някаква рексъл врата. Там на някаква страна и там са на 6 страна. И автоматични терни там обсъдия. И аз също така ще направих моето село. Декоративни ферми, селски. Тук си държа лъквите. Да, имам Nether Portals. Не знам дали как да го видят. Не знам какво казах. Не знам дали ще се го бях направил. Първишията. Така. Сега, трябва да мисля какво. Аз нямам и пак. Малко трудно се събира. Аз съм без лопата, но нищо. Ще го вземем там. Тези лъсъбуки. Сега ще се правя малко ползънки. Ползънката, която се сложи най-много е полза в спи. И ползата. Добре. This might be progress. Разполагаше взема захар
И ще ви покажа, ако някой не знае как се правят ползки. Не е ползвам спирит, сега ще ви покажа как се прави. Се прави стрелец. Това прави едно само. Да се вземе ползка. 3. Да. Redstone не трябва. Аз някъде тук трябва да излея една музичка. Където? Сега да си пълна бутилки. Аз съм готов да пахна дълга, така че... Шенца. О, супер се я пълна. Ще стигам. Тук слагат медалит. Нямам магна крем да си направя по-съм от Higher Resistance. Добре, ще видим как да по-съм да си направя. Така, отворят и тази скреп по-съм. Това ще да направим скреп по-съм. Това остане така, това остане така. Так, че по-дълго и това е стрем за 3 минути. И с това да направим стрем 2. Спид 3 минути. Стрем 2. Тук е и стрем 2. Тук беше 269, обаче ето виждате, навалява се по времето. И тия си ги правя стрем. Аз сега да ги правя листия. Ще направим най-близко. Той се златен браков. Най-близко по-силът. Злато. А златен браков се прави. Сега ще видите как, ако не знаете. Той епизод е малко както урок. Но за който не знае, след епизода се оправям бъгове и бързо. Това стана много дълго. Златен браков, правим бързо. Той се повторя. Давай! След епизода съм чакна. И да, ето го ползвам от Night Vision, това беше за този епизод. Надявам се ви е харесал.